Днес история без къщи. Историята е за Попската скала. Първо малко предистория. В събота правя едни разходки в град Плевен, в Кайлъка. Прехода е от крепостта Строгозия до Попската скала. Днес специално. И това е един горски преход. Сега е лошо времето в кълта, но е много приятно, че трафика е нулев. Ако сравним с пътуващите до София, е много по-добре си тук, отколкото там. И при този преход целта е да извървя доста километри, да преслушам някоя книга, да намеря някакво вдъхновение и подобни неща. Но пък точно в момента, в който бях стигнал до Попската скала, което е преливника между големия и малкия язовир на местността Тотлебен вал. Между двата язовира има една висока скала. В момента се развива един байрак, националното ни знаме. По това може да я познаете, ако сте виждали по снимки за незапознатите. Предполагам, че повечето хора, които чуят това видео, знаят за къде става въпрос. Но предполагам, че и много хора като мен до днес няма да знаете защо се казва Попската скала. Аз дори не съм и проявил интерес, като се замисля. Но пък точно в този момент звънна майка ми да провери кога ще бъда в офиса. И малко по-късно, като й казах къде съм, се е сетила за тази история за Попската скала, която всъщност нашето семейство знае от първа ръка. Та Попската скала, дядо ми, който за съжаление не е между живите, е бил, живее над хотел Балкан на булевард Русе. Там са били къщите преди много време. Майка ми е била дете. И с този поп въпросния, на който е кръстен скалата, са имали отношения. Дядо ми е бил по строителството, нещо като строителен надзор, строива къщи и е помагал. А пък този поп, доколкото разбрах, е помагал с разни лечебни неща за гърло, за стомах. Нали, по това време не е имало чак толкова болници и аптеки като сега. Та, за Попската скала. Историята казва през дядо ми, през майка ми и през мен, надявам се да е коректно, ако не някой да ни поправи долу, че този поп си намерил любовница. Но по това време не е имало нещо като развод и той е стигнал до там в любовта си към любовницата, че да поиска смъртта на съпругата си. И единият вариант бил да я отстрани, понеже няма начин за развод. Така. И какво се случва? Тръгнали на разходка в тази дива местност, тя и сега е дивичка, Кайлъка, и имало грозде по пътя. И жена му набрала гроздето, което двамата да си поделят, и отделила хубавите зърна за него, а тя хапнала от тези по-негодните. И на него му станало мило и решил, че няма да й причини смъртта. Но пък любовта явно е наделяла и в последствие пак е завел на тази скала и е бутнал и причинил нейната смърт, за да може да бъде с любовницата си. Не знам повече подробности, защото беше студено и трябваше да тръгвам. Но обещавам, ако разбера нещо повече, да довърши това видео, защото и без това стана много дълго. Така че днеска историята ми е за Попската скала. Надявам се да повече хора да узнаят за това нещо. Хубав съботен лош ден.